Помните ли, че преди време ви казах, че NYX Professional Makeup ще пуснат нещо много яко? вече мога да ви го покажа и то не как да е, а докато превръщам Лина в мен с Make and Wonder. Аз вярвам, че мога да направя много да изглеждаш като мене. Възможно е. Почваме. Веждите първо. Както знаете, и двете с Хриси нямаме вежди. Вече се разкрихме пред вас. Ме ти бягаш от мен. Залепен си. Вчера се прибрахме от Прага и все още не сме живнали. Спали. Аз обичам дълга вежда. Ами да. Не е нормално. Ще годинка, праквахме и после ще имаш кадрави вежди. Рапър ли, шумърни се. Затвора. Як съм? Преминаваме към фондютена. Кой спомняш? NYX Make and Wonder. И също е такъв софт мат. Не корейските е такъв като маска. Айде лепи. Също така е buildable. Трябва да сте бял лист. Аз съм бял лист. Тук е време да ви кажа, че има 14 различни шейда, но тъй като аз я превръщам в мен, трябваше да използвам моя, за това е бял лист. Това са шегите, затова се е приятел. Ми мисля, че ти трябва малко цвят вече. Да, моля те. Аз не слагам там. Няма да ми направиш чат джолайна. Не. Ау, ау, ау. Време е за руш. Пиичи цвят. Ти по принцип не носиш много пиичи цветове. Половината ми грим на това се крепи. Според нея е супер розово това. Няма да пудрата. И съм розова пудра първо. Май, това е много розово. О, това е много изсветляващо. О, ами да! Виждаш ли? Мале не. Има да се забавляваш и да правиш експерименти. Сега тази крива линия, която направих, беше експеримент. Не е за да е перфектен. Пак стана бял лист по принцип. Върнахме се откъдето започнахме. Аз ще върнем с готови очи. Ами готова е принцесата. Между другото, очите. Шехерезада. Сега ще направим лип комбото. Ево на гримьорите, много е трудно да гримираш някой друг. Да блестиш малко. Не съм лош. Бетонирай ма. Времеви диапазон, който трябва да бързаме. 30 секунди са някъде. Еми, готова си? Кажете в коментарите дали си приличаме с както. Видях го. Забравяйте да ходите на канала, защото там Ще взема себе си, ще се сложа върху нея, така че отидете да гледате и моят Страхме. видео.